Здравейте, казвам се Цветанка Хаджистоянова и съм от София. Дойдох в Турция в частна болница Ватан за горна и долна блефаропластика при доктор Кочер. Много съм доволна, изключителен специалист. Времето ми в болницата беше 3 дни, като първия ден се правят изследвания, втория ден беше самата манипулация и на третия ден вече бях готова. Днес съм тук за свалянето на тунците. Държа да кажа, че не боли абсолютно нищо, нито след самата операция, нито днес за свалянето на тунците. Мога да кажа, че болницата е повече от хотел. Обслужването е страхотно, вниманието е страхотно, преводачките са страхотни, нямам забележка за абсолютно нищо. Престоят ми беше страхотен, излизахме на разходка в Чорло, града е много хубав, може да го разгледате. Препоръчвам с 100 ръце, който има нужда, да заповяда тук. Гарантирам, че всичко ще мине както трябва да бъде. Ще сте доволни много. Препоръчвам горещо.